Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги! Уважаеми господин Вучков, всички аргументи, с които днес отново ни запознахте, особено членовете на Вътрешната комисия, ги чуваме за n-ти път. Само че, колеги, нямате право по отношение на целия сектор, не само по отношение на закона, Вие специално да правите и внушения, и предложения, тъй като по време на мандата с премиер Бойко Борисов, ще Ви припомня, че Вие подходихте в системата с една маниерност на тоталитарен подход. Защото Ваш представител беше вицепремиер и министър на вътрешните работи. Същият този представител беше първи човек в партията Ви, втори човек в партията Ви, председател на предизборния щаб. И ако се замислите, ще разберете, че все пак българското общество разбра Вашия подход на сливане на силовото министерство с политическата Ви партия. И промените в този закон са необходими и са заявка към нас от българските граждани. Защото подходът, маниера чрез този закон, в който Вие управлявахте с мандата на Борисов, е недопустим за едно демократично общество. Благодаря Ви. Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги! Уважаеми господин Мерджанов, не знам дали умишлено пропуснахте, но този закон касае цялото ни общество, въпреки че правилата, които се приемат с този закон, регламентират устройството и регламента, по който ще работят служителите от системата на МВР. Но той касае цялото общество и всъщност конкретната ми реплика към Вас е: дали пропуснахте факта, че с този закон се регламентира обхвата на правомощията, конкретно на политическо и професионално ръководство? Защото именно нашето общество във връзка с демонстрирана маниерност на тоталитарен подход обвинява политиците или тези, които са били на власт, точно в това. И именно необходимостта от ясно разграничаване на правомощията на тясното професионално и политическото ръководство е също елемент от нашата мотивировка ние да подкрепим този закон. С приемането на този закон всъщност ние няма да дадем възможност в бъдещи периоди, разбира се, в рамките на действие на този закон, да се стига до ситуации, в които и колежката спомена, разбира се, след като от парламентарната трибуна всички трябва да се доверим на това, което каза, но примерите за периода 2009-2013 са много, много повече, колеги. Благодаря Ви. Заповядайте, уважаеми. Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! Уважаеми господин Тодоров, изправяте се от трибуната на Народното събрание, правите изказване, което сякаш имате легитимацията или правото да говорите от името на служителите от системата на МВР. Дайте конкретни примери за това, което казахте, по начина, по който Вие се изразихте и се опитахте да сугестирате не само Народното събрание. Конкретни примери, факти. С факти нека да оборим тезата, че този закон не се приема за да служи някому, а за да регламентира по един нормален начин да работи системата за вътрешна сигурност. Благодаря Ви.